покажа един трик с карти. Това са с червеното цвете карти. Така. Има още една карта. Така, това е червеното цвете. Вземем тези двойка, тройка и четвърка. И вземаме тестето и го обръщаме наобратно. Така. И показваме двойка, тройка и четвърка. Ето, виждате, че няма никакви зелени карти. Вземем тройката и четвърката и слагаме между всяки двойка. И всяка се е обърнал червения. Сега двойката се е обърнала. Отново разбръсваме. Сега тройката. Сега четвърката. Ето вижте, четвърката. Сега слагаме двойката нагоре. И четвърката я слагаме и ние нагоре. И разбръсваме тройката. И показваме четирите карти. Така. Ето, са се превърнали в зелени. Цялото тесте е зелено. Това беше всичко от мен. Следващия.